И здравейте хора в едно ново видео, в което на нашето оцеляване, в което днес съм решил да отидем там в зимния бая, да съберем малко спрус дърво и тук да дойдем и да почнем лека по лека да се разширяваме и да се слагаме стените на къщата ни. Така че ако ви харесва тази поредица, цъкнете лайк бутона и се абонирате за канала да не изпуснете някое мое видео. И да започваме. Така, първо ще трябва да видя дали ще ми трябват материали някакви. Да, ще ми трябва един малко хляб. Не съм играл нищо извън кадър, буквално тук ще седнах да играя. И не съм играл от вчера, защото вчера беше първото видео. Но ако не сте огледали, след това отивайте да гледате. Минахме през две селища, ако не се лъжа. Видяхме две пирамиди. И нека да започваме. Така. Да отиваме към извинете за една секунда. Върнах се, чакайте, че ми излезе работа по телефона за малко. Нека да отиваме. Опа. Значи като игра аз Майнкрафт, много съм свикнал да падам си чупа краката от някакви блокове. Съжалявам, ако нещо ви такова. Вчера видях, че за много малко време събрахме на видеото 5-6 лайка и 20 гледания, така че благодаря ви. Да станат и повече. И айде това видео да събере 15 лайка и като стигнем 1000 абоната ще има фейс ревю. Така че абонирайте се за канала. Така. Трябват ми малко фиданки. Трябват ми около 3-4 саплинга. И сме готови с работата ни тук. Овце. Ето ще ми трябват, но да, няма ги убивам всъщност, не ми трябват. Така. Това взимам и другото оставам. Отиваме работа по къщата. Само да видим тук, да гледаме какво има. Сламп. Така. Добре, не е селище, викам си, че е селище, бат. Това е прасе. За първи път виждам прасе, май. Първи епизод май не видях, не знам. Ще видим. Не знам, сета. Нека да видиме нас. What? Фу, това голямо. Защо? Защо тези дървета са с това с челиста на... това може би заради баяма, защото тук е пораснал, може би заради баяма. Интересно. Не. Това скажа. Трябва ми вода. Аз вода трябва да взема от някъде. Сега ще взема. Някъде. Като намериме. Мале. О, леле, хора! Леле!
Това беше на ръба. Оцеляване, брат, на ръбовете. Леле. Това беше някакъв уникален късмет. Даже не знам, оттам паднах. Силно там. На тази лещина. Да, аз съм с брони. Маля, ако нямах тия брони. Ето там. Отиваме си. Там има ли нещо? Не. С 54 FPS мито не е зле. Имаме кошер. Където е кошер? Искам да го видя. О, не става вечер. Става вечер, трябва да се припераме, защото като знам тук колко е. Просто там някъде съм живея, защото оттам виждах този портал. Но става вечер и трябва да се припираме и да започнем работа по къщата. О, не, най-мразя дъжда. Най-мразя дъжда. Защо не виждам капките? Много странно. Преди виждах за нещо. Добре. Ето някъде тук ми трябва да ми е... Да. Трябва е тук някъде да ми е базата. О, не става вечер. Стана вечер. Ще се спалня някой крипер. Ще ми зареви всичко. Това ще стане... О, как ти ми къща, бе. Кажа, че се убих на 50 блока от къща. Добре. Добре, че ще съм осветил. Така. Легаме да спиме. Така. Още ли вали? Не. Презвалещ. Yes. Добре. Ние да започваме. Значи, първо искам този sugarcane. Ставим тук. Така, сега искам това дърво, ще го засади за сега тук. Ще направим и фермички, съм си много мил да направим. Това го махнем. Така, така. Супер. Сега, къде ми бе? Ето. Нека. Значи, първо имам 23 дърва. Нека го направим 12. Така. Първо, предлагам да започнем от това пода. Аз имам една идея как да го направя, но ще видим дали ще получи. Много се получи, много искам да се получи. Така, значи. Тъй. Така, перфектно. Сега. Искам да се отваряш на... Не. Господи, тия врати много ме изнерват. Значи някакъв апдейт направиха на тия врати. Така трудно... Айде! Добре, дай пробвам отвътре. О, добре, човек. Добре. Добре. Дай върваме на друга страна. Не може да се занимавам. Виждам къде мога да направя. Така, трябва да отида да фарма дърво. Ама не такова. Всъщност и такова ще ми трябва. Нека да взема такъв дървчета. Ще правя една комбинация. Искам да видя как ще е комбиниран. Дали ще стане хубаво или не.
Да се надяваме, че ще стане. Така. Опа. Махне го това. Добре. Сега. Тъпото е, че трябва да отида да търся олпая. Аз видях един, ама той не ми се ходи до него. Така като го гледам, ще трябва. Той е там някъде на... Да. Далече. Там да спирам малко. Аз просто забрах, че ще правя комбинация на... Нещо. Къде? Да. Не тук. Да, от друга. Утър. И там има, значи там става. Може би, ако имам такава възможност, да направя път до тия бая, които са около нас. В смисъл, с едно като пътека, не знам дали ще получи. Ако ще получи, не знам дали ще... Аз не че то може, тя ще получи, ама да ще имам такава възможност. И аз даже не знам още какво да правя, но още много мисля. Напред. Така че... Искам днес да правим къщата. Не цялата ден, ама поне половината. Искам да си направим едни фермички днес. Това съм си намил. Ферми за животни. Не за животни, а за храна. И къщата. Така имам 11 спрос. Имам и 23 лука. Ще взема още едно и за да не... Всъщност ще взема един стак, да, знаете. Ще има един стак, аз бързо ги взема. Още самото смисъл приложението, което снимам, то ми е вградено в лаптопа, но не мога да спирам на пауза видеята и извинявам се за което сега ви карам да чакате. Нямам бутон за спиране на видеята. Нямам такъв бутон, не знам, може да имам, просто аз сега да не го виждам или да не знам как да го използвам. Братче... Тия дървета, аз не ще фана да... Това дърво кое е голямо, бе, човек. Сега няма го взема силно, но сега някое дърво ще остане в дървото, защото те са много. Така... Аз сега ги чупа и долу ще ги взема. Така... И повече не ми трябва. Саплингите. Що да ги взема? Може да се даде там и готово. Това ето. Хайде сега да го вземем, да го обереме. Сори, пак изнямам лаги. Лаги заради многото дървета. Проверих. Не лаги, друго лаги от дърветата. И аз скоро ще трябва да се меням лаптопа, така че, защото лаптопа ми е на около 4 години вече и тия високите игри много не ги поддържа като хората, ама ще видим, трябва да си смена лаптопа някога, ще видим кога ще е това и ако го смена, ще има
ревю. Само че трябва да видя кога ще го сменям. Аз още не мога да смогна, защото трябва да обработвам видеята. Не мога да отивам в интернет не да избирам и то ще става много работа и... О, тук ли съм аз? Тук съм аз май. Да, не. Къде съм тогава? Значи аз... Тук съм някъде. Тук съм някъде. Ох. Нали? Къде съм бе? Хора? Къде съм? Да се загубих. Аз май се загубих от къщата си. Не, ето тук, ето тук е ревина, значи къщата, да, ето тук е къщата. Така, значи сега засаждаме това дърво, тук и тия трите искаме така, тук, тук. Ще порашка са много тъпка, няма така, да. Започваме работа по къщата. Така, имаме всичко нужно. Един стак и 12 дърво. Така сега да си приперам работа. Така, да започваме като че вземем тия 12 планка и тия 17 дърво. Нека да видим сега как се почва. Ще направим от тия 12, 24 от тези. Прекараме така 36. Така. Сега. Тая стена. Лиза. Добре. Накъпо. Значи. Нека се сега го направим. Така. Да. За да може да се различават. Така. Става вече. Добре, сега примерно е тази стена, така да е равностойно, понеже е равностойно. Ето така, 2 на още едно. Така, нека да легнем вече да спрем. 2 на... Значи... така, добре. Да, така е добре. Така, много се реши. Така. Значи това е така, че от тук като... Да. Още един блок, това трябва да сложим тук, за да мога такова. Сега искам да видя това дърво, дали ще мога да... Ще е хубаво. Нали? Хубаво седи. Не знам дали... Да, ще го сложа. Не знам дали да го... Да, също така ще го сложа. Сега, тези... Ще го сложа с това. Така. Теб ще сложа така. Това ще го обеля. Така. Ето така, да стане някъде хубаво. Да. Това не знам дали да го смена на това дърво. Или, сега слушайте ме. Или това дърво да го замена с това. Да, така е добре. Така. Тук. И тук се чудих как го направя. Защото мога да сложа акация тук. Това го заградя с такива блокове и
ето тук отгоре правя или така. Или така. Да, така, защото така е много добре изглеждащо. Правим сега. Значи тази част не е готова още. Викам си, че е готова, но не е. Това торч. Ще трябва да направим истински лампи в Майнкрафт. Сега просто така да имаме някакъв къщи, но... О, по-калив. Ще видим как ще направим тебе. Ще това го направим с такова роли. Да. И... тук вместо това дърво слагаме такова и тук слагаме торч. Да, добре. Остава също така по-къмива. Кой ще го отвириме? Така, сега покрива. Много интересно какво го направим. Арота така лошо направя. И ето тук средата да има примерно такова дърво. Или имам такова дърво и изсушваме, чакайте. И ето по този начин. Ми харесва, защото се е такова. Или я пробваме с баричен дърво. Така. Не. Я пробваме с тъмно, защото тъмно може да стане. Тук тъмното дърво. Да, така става. Вече тази стая е готова. Тук дали да го направя така и тук да е така. Че да. Само има. Да, добре. Така, добре направихме. Сега. Нека да кажем с другото. Значи това си го продължаваме с такова дърво. О, това се вече няма. Да, ще продължаваме с него. Така, сега. Тук ще направим... ще го разшириме, ще го направим... Няма го разширим, ще го направим такова. Стените. Сега ще ето така, защото това става, още не знам за какво да я ползвам. Такова дърво, даже не знам, защо го отворих. Имам една идея. Значи мога да направим така и така. Частта. Само че това дърво ще го смена на... Ще го смена на дърво. Примерно яви. Защото много тъмно. Да, перфектно. Трябва ми спро дърво, което вече нямам. Имаме колко ще го направим. Стриптен причук. Така. Тар колко обаче нямаме.
ще видим какво ще направим. Така. Чудо, какво ни пречи? Сега по-криво. Ще го направим за сега от нормално дърво. Опа. Чудо, какво му пречи? Давай. Перфектно си пасна. Аре. Да, перфектно стана, бе. Еми да, ето, стана работата. Така, тя работа ще ги проместим другия епизод. Сега, тази стая ще води, значи, тук ще направя един коридор, ще направим, който да води към надясно, към това, към детината, нали, фермата, пък напред да води примерно към някаква кухня или надясно да води към кухня, пък напред да води към честерун, да. Така мога да направим, да знаете. Няма се пробвам в този сезон да правя някакви големи работи, които ще ви много трудно да направите. Не знам сега колко дълго, значи това е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. 7 ще е около цялото. Значи, това да е поне 15. 3, 4, 5. Чак сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. О, тук отиваме на хълм. Добре. Значи, трябва да си го направим. Така да го ще го направя сега. Фалшиви влогове да сложим. Така. Ще станат работата. Аз тук трябва да го направя. Тук трябва да сложа... Да, тук знам, даже сега ще го направя. О, не, ще спална тези работи. Не затворих, защото не ми се трябваше да спа. Така, готови сме сега. О, къде падна? Представете, аз имам много дърво. Така. Тъй. Тук така. Да, че какво? О, перфектно. Да. Много добре. Давай. Така. Нека да продължим само. Сега